Бившият директор на Булгаргаз Николай Павлов на разпит в Софийската градска прокуратура. С подробностите оттам включваме Румяна Стоилкова. Здравей! Здравейте! Повече от 2 часа продължава разпита в прокуратурата. На влизане бившият вече директор на Булгаргаз бе лаконичен, като обясни, че ще разбере за какво е извикан. Иначе, както знаете, преди дни премиерът остро заяви, че работата на Булгаргаз не е била оптимална, че не е защитен обществен интерес, вследствие на което се е стигнало до значително увеличение на цената на природния газ. Бившото вече ръководство на дружеството отвърли упреците, каза, че е направено максималното и че са купени възможно най-големите количества азерски газ към онзи момент. А иначе преди минути буквално дойде съобщение от комисията регулатор, че започва проверка на сключените сделки за природен газ в периода 1-7 февруари. Както знаете, избухна скандал и противоречие за това какви количества са търгувани и защо. Очаквайте подробности в следващите ни емисии новини. Румяна Стоилкова, благодарим ти.